Така, World 2 залезна. World 2 залезна. Не знам дали се чувам. Дали се чувам, брат? World 2 се... Аз съм превъртял и... Окей. 1048 лева, брат. Аз играта съм я превъртял. Само че тук на къде беше пътя? Мале, как се прецаках, брат, толкова съм бърз. Ще трябва да съм на... 1, 2, 5. 125. Брат, аз съм гениал. Не, те не са добавени. Хората ги мързи, брат. Хората ги мързи да бъдат нови. Окей. Минако. Сега пускаме едно... 37. Какво се чува, бе, брат? Какво се чува? Окей. Да прави спидрън. Да прави спидрън. За България или за света. Да прави спидрън. Да го прави. Да, брат. Прави. Сега взимам купичките. Така. И другия ми телефон съм на 4. Не знам какво правя. Така. Окей. Не мога повярвам, че правя спидрън на тази игра. Давай. Скоро време ще трябва и на друга, на плюс 1 Speed Keyboard, защото мале брат така се прецаках убива. Окей. Давай. Мале, късам аз. Давай. Абе брат, късам аз. Две атака. Това ме путаше и се уби. Така. Това е за България. This for България. Остана, бе. Абе, миналия път нищо не ми стана, а сега какво стана? What the fuck? Да. Абе, брат, някаква шкапа на умрела от страна жена на пътна, бе. Брат, къв съм аз. Ей, от тук ще почвам. Ей, от тук. Да. Брат, сега съм много надалеч. Абе, брат, тук има някакъв педера, с който езика това. Окей. Окей, 21 секунди. Мога го подобра. Чакай, ще го подобра. Така, окей. 21 секунди. Сега ще го подобрим. Така, чакайте. Маля, много съм зле. Така. Маля. Това нали е този човек, където създаде какацонка тръгнала центъра на града, но по пътя пръднала. Окей, 20 секунди. 20 секунди. Мога да направя още по-добре, но за да го направя
много добре, ще трябва и тук да оставя телефона. Окей, давайте пак, този път минава. Да. Какъв е този педерас, където го извикал тук? Брат, процак. Окей, няма проблеми. Брат, пак ли го извика като червен грузник? Сигурно се е опикал гъщите. Окей. 19 секунди. Абе дали му е... Окей, 19 секунди. Чакай, ще видя кой е световния рекорд. Чакай. World рекорд. Ама бутер бе, не плюсъро спитки. Мисля, че тук ще създадох рекордът на света. Спидран. Давай пак, този път ще го направя най-добре. Около 20, т.е. искам точно 17. Да. Маля, много съм бърз. Да, пуснал съм го. Не, брат, появи ми се нещо на екрана, черния. Брат, вече не мога да говоря толкова. Абе, брат, тази педераска. А, 21. Окей, давай пак. Маля, колко са. Дори на какво пусна. Пуснах го от по-рано. Сега няма да направя нов рекорд. Окей. Ано! Не. Мале, какъв слабак съм, бе. Брат, той си отръскал гъщите. Мале, колко съм тък. Аз съм номер по-най-тъп в играта. Мале, колко съм тъп, доли не пуснах таймера. Аз съм толкова тъп. Да. Абе, брат, какъв е този педерас, който го извика? Много съм се забавил, 23. Добре, последен път. Да се знае, рекорда ми е 19 секунди. Какво? Видяхте ли? Маля, много съм слаб. Окей. Брат, спрях го по-късно. 18 секунди рекорд. Мисля, че е W. Сега да отивам да минавам. Тоест за спидрън и World Eternal. Тоест няма го спидрън, но ще го мина и него. Ама сега си представям и World Eternal. Мина и направо спирам да игра тази игра. Буквално аз съм я превъртял. тази игра, така че вече ми е много лесно. Буквално съм горе-долу топ 100 някъде.
да направя ли спидрън? Ама не. То тук как да направя спидрън, като само падам, защото съм толкова бърз. Гледай, брат. Това ще ми се спава точно. Брат. Просто знам, че ще го мина, просто ще се телепортирам тук в края. Това бе. Давай. Окей. Кретаваме тук, където не носиш. Брат, това е много бавна, бе. Много мразя тези игри, където един път, когато ти не тръгваш, планата за една секунда тръгва, този път много мразя това, където трябва 5 години чакаш, че тръгне. Браво на мен, аз съм най-скъпен. Браво. Окей, минавам го. Буду минавам го. Тук е най-трудното. Няма да мина. Брат, какво това минеш World 2? Ама да можеш да минеш World 2. Мисля, че съм доста окей. Чува се да направя ли игра, да направя ли игра, и да направя ли видео как набивам 5000 робокси в тая игра. Аурус 10 милиона пак, окей. Тая Аурус, не знам кой е. Та съм я взел цялата. Окей, и правя... Моля, брат! Отивам. Аз отивам да събирам неща и да се оправите. Тоест първо ще взема колкото мога. Тоест да стигна до края да взема копи. И сега ако някой педерас ми свърли то чернушко, ще откача. Тая игра, ако не напиеш робокси, няма да видиш. А сега абонирайте се и чао. Защото искам до края на годината да не лъжа 100. Ето е с 1000 абоната, ама искам поне 500.